Добре дошли в моята кухня. Аз съм Вера, точно така. И става студено. И какво става сега? Моя клас имат 7 час български, аз какво правя, седя и правя YouTube клипчета. Разболях се. Значи, в Пловдив, където аз живея, имахме от 21 януари ваканция до 6 февруари. И аз още си почивам и вали. Аз съм добре и съм болна, защото точно вчера, в последният ден от ваканцията, когато си бях направила всичките домашни, всичко, тогава решиха моите бактерии в тялото да кажат: ще ти настиваш. И какво дигнах температура? Дори сега ще я премеря. Не знам какъв е този термометър, но е много добър. Пих Нурофен и горе-долу трябва да ми е паднала. 36,9. Вчера беше 37,7. Та, какво става напоследък? Намерих си нови приятели, правя поредното видео с това худи и дори с такива гащи. Да, коремът ми е дебел, не ме съдете. Ходих да правя баница. Учих се да правя баница, защото аз съм родена в кухнята. Първото нещо, което съм хванала е точилката. Първата ми думичка е била вилица. Първото ми ястие беше, когато бях на 2. То беше щаратор. Ето това миксърче, което сестра ми щупи. С него си правих таратора. И след като хванах точилката, отчаявам се от живота си, не мога да държа като точилка. След като хванах точилката, замесих първата си баница на 5. И тогава дойде един ден, в който станах на 7. И тогава започнах да готвя вечеря на родителите си. Какво заблуждавам? Майка ми дори не ме е учила да готвя. Майка ми не ме е учила как да готвя. Не знам как да готвя. И ето, че от училището идват и ми викат: ако искаш да отидеш в Лондон, научи се да правиш баница. И аз бях като: аз не съм пипала прибор в кухнята, но иначе мъркам на майка ми: мамо, научи ме да готвя. Тя ще е като: не, подреди си дрехите. И какво става? Не знам как да готвя. Отивам с невероятната новина, тъй като знам, ще се науча как да готвя. Отивам при майка ми и съм като: хей, мамо, трябва да ме научиш как да правя баница. Въпросът беше, че баницата не беше с готови кори, трябваше да е с точени кори, което значи, че е още по-сложно, защото да, учиш, има, потичеш от лицето ми, какво ли не. И най-накрая след втория опит стана добре. Първият опит стана нещо от сорта на някакво рокче, никаква идея, беше много грозно, но сега след втория опит стана по-добре, но пак беше сух. И ето, че идва денят на състезанието. И да, и отивам там, и съм като завейте, и почвам да си меся тестото. И изведнъж гледам човек около себе си. Какви хубави се получават, а моето прилича на Африка и Австралия едновременно смесено. И бях като: аз се отказвам. Имах дупки, приличаше ми на лайно. Какво друго да кажа? Искам да седна. И какво става? Изведнъж тестото ми изсъхна. Нали, очаквах ние да си правим тестото, това, ще се получи много по-добре. Но не, те вече бяха направили тестото и бяха сложили яйце в тестото. Но така се разкъсваме, хора. Anyways, сега те бяха някакво готварско училище. Там имаха талантливи ученици, които правиха баниците много добре. И ето, че изведнъж ми изсъхна тестото и бях като: какво да правя изведнъж? Заместник директорката от нашето училище бях като: искаш ли новото тесто? И аз съм като: да. И направих си нови опит. Пак стана същата, малко по-добре. И направихме си баници, това и има шанс да ходя в Англия. Така че очаквайте влогове. О да, ще съм 2 седмици там. Ще ми напълня фида с клипове от Англия. Да, anyways. Окей, добре. И взеха ми интервю на това състезание. Беше много смешно. Видях, че имат интервю на едно момче, което беше точно до мен и правеше много хубава баница. И аз там си седя, просто бях готова с баницата си, викам: няма да ходя с ми ръцете, искам интервю. И седя там и просто
седя и просто си мажа баницата с олио. И какво се случи? Ами, след като те ме видяха, си ме гледат и като, искаш ли да ти вземем интервю? И аз съм като да. И как се казваш? Вера. Фамилия? Събева. Добре, какво обичаш да готвиш? Ами, в този момент бях като oh, shit, аз не готвя нищичко. И викам си, сега какво да кажа? И бях на мусака. Това ми дойде на устата, бях на според теб това ли е най-сложното нещо за готвене? Сложно ли? Аз съм като... Според мен има и по-сложни неща за готвене. Благодаря ви за интервюто. Чао! И притесних се в този момент и почнах да говоря като олигофрен. Но това е друг въпрос. Родителите ме научиха да точа. И според мен не е много моето нещо, но ми харесва. Обичаш ли да готвиш? Ами да, обичам да готвя, но не готвя често. Какво обичаш да готвиш? Ами, като мусака понякога. Най-често това готвя. Днес ще готвя, докато майка ми спи, така че да. Don't you dare me to да ми прекъснеш видеото. Английски on point. Мисля си да направя клип на английски. Пишете в коментарите, ако искате клип, целият клип да е на английски, защото имам зрители, които не са от България. Hi guys! Едва ли гледат до тук видеото, но това е друг въпрос. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, абонирайте се и ще се видим в следващото видео. И онзи бус не се маха. Минава човек покрай него да видим дали ще го отвлечат. Не го отвлякох, всичко е окей. Абонирайте се.